Здравейте, аз съм Иван Черешарски, а вие сте с Малки разговори с Лейдизон. Днес при нас на гости едно златно момиче със златно сърце – Християна Тодорова. Здравей, Християна, как се чувстваш? Здравей, добре, благодаря за поканата. Изключително ми е приятно да бъда тук. Какъв е пътят една цел и една мечта да стане реалност? Когато вярваш и когато не се отказваш, рано или късно ти ще си постигнеш и целите и мечтите. Просто за едното нещо отнема малко повече време и не всичко зависи от теб, говоря за една мечта, но съм сигурна, че когато не се отказваш от нея и когато я искаш с цялото си сърце и душа, тя рано или късно ще се сбъдне. Как и кога дойде гимнастиката в твоя живот? Майка ми ме записала на художествена гимнастика, когато съм била на 4 и тъй като съм вървяла и леко с едното краче съм вървяла навътре, чисто и професионално, просто да си обърна крачетата. Но то така се случи, че нещата станаха доста по-сериозни и вече гимнастиката е, чакайте да сметна, 24 години в моя живот. Еха, ти някога очакваше ли, че ще се стигне до тук? Не, никога не съм. Надявала съм се, вярвала съм. И това наистина ми е било една от мечтите, аз да стигна до тук. И се надявам, че вървя в правилната посока, но има още много на къде да се развивам, какво да уча и какво да направя. Как би описала сега работата си като международен съдия по художествена гимнастика? Може би съм късметлийка, че работя хобито си, тъй като ми достави изключително огромно удоволствие. Малко или много в нашия спорт съдиите са решаващи. Аз знам колко отговорно да седна на масата и знам колко отговорно да един вид да реша съдбата на една гимнастичка. Някога ти си била на място на тези млади таланти. Какво е важно за теб да ги научиш? Аз се опитвам да бъда такъв съдия, който да дава това, което гимнастичката заслужава да получи. Когато виждам, че тя е една от най-добрите, че всичко се получава както трябва, аз ще й дам нужната оценка, няма да ощета, както и обратното. Защото когато поощряваш някой без той да го е заслужил все още, той не може да си направи ясната преценка и представа на какво ниво се намира в момента. А за да има развитие, все пак трябва да има и градивна критика. А сега ти като съдия, ти се запознаваш с тези мои таланти, с много истории. Какви са историите, които най-често чуваш? Спорта ни е много труден. Травматичен спорт е. От сутрин до вечер сме в залата. Ако трябва да бъда честна, повечето в момента си мислят, че гимнастиката нещо им взима. Но това не е така. След време те ще разберат, че спорта и гимнастиката само може да им даде. Защото единственото, което им взима, е свободно време. Обаче времето да са живи и здрави всички, те ще си го имат и ще имат цялото време на света. И те ще осъзнаят, че спорт единствено може да ги научи на дисциплина, на отговорност, на възпитание, на воля. А каква е мотивацията им на младите гимнастички, на моите състезателки? Всички искат да станат златни момичета. Това е един такъв етикет, който, така, образно казано, са го лепнали преди години на гимнастичките. Съответно, аз и моя отбор го върнахме. Златните медали не те правят златно момиче. И аз опитвам на всички подрастващи това да им го обясна. Ти трябва наистина да си добър човек и да мислиш позитивно и да правиш добро, за да ти се връща добро. Да се трудиш много, за да може след това труда ти да бъде възнаграден. Един златен медал не те прави златно момиче. Кажи ми, упорито ли е новото поколение гимнастички? И да, и не. Има такива, които са много талантливи, понеже те виждат, че са много талантливи и не си дават толкова много зор в залата. А има и такива, които природно не са с кой знае какви качества, обаче толкова много се трудат и толкова много работят в залата, че те започват да ги придобиват тези качества и даже да изпреварват по-талантливите. Тоест ти си привърженик на тезата, че трудната, че тежката работа и усиленият труд се отплаща и няма значение в такъв случай дали имаш до такава степен талант. Важно е да работиш упорито върху това, което искаш. Точно така, защото аз съм жив пример. Аз никога не съм била от най-гъвкавите, от най-техничните, от най-бързите, от най-въртеливите. Не, при мен всичко се получи с много труд. Първо отивах в залата, последна си тръгвах от залата. Просто има един такъв вселенски закон, който гласи, че това, което посееш, това ще пожънеш.
и всъщност наистина, когато много се трудиш, то ще ти се върне под една или друга форма. Може да се забави, но никога няма да те забрави Господ. Как поддържаш тази невероятна фигура? Какъв съвет би дала на аудиторията? Благодаря за което. Винаги има още какво да се желая, както казах, аз съм максималист. Това, което ще ги посъветвам, е може би едно от най-баналните, но за мен най-правилните неща. Наистина да обичат тялото си. Тялото им е единствения дом. И те трябва да се грижат за него. И трябва да полагат усилия. Единственото нещо, което да правят, е наистина да помислят за себе си и да водят малко по-здравословен начин на живот. Трудно е, не е много приятно, но всъщност ти го правиш за себе си, не го правиш за никой друг. По какъв начин социалните мрежи присъстват в твоя живот? Няма да крия, че може би имат влияние, малко или много, върху моя живот, което за мен не е правилно. И се опитвам да се отуча от това нещо, защото се усещам как понякога просто без всякакъв смисъл аз си седа на телефона. Опитвам се да го използвам, когато комуникирам с близки хора или по работа и вече да си го налагам, нали, да не седа безцелно на телефона, защото не ми харесва начина, по който започва да ми влияят социалните мрежи. Ти иначе имаш много последователи в социалните мрежи. Би ли определила себе си като инфлуенсър или по-скоро не? Не. Не бих се определила като инфлуенсър. Опитвам се профила ми да бъде истински и не затрупвам хората с излишна информация и някакви рекламни дейности и така нататък. Всичко каквото качвам е защото ми харесва и защото искам да го споделя. В един момент, обаче като спираш вече да бъдеш състезател и тогава започваш да пишеш книгата си, как писането ти помогна да намериш себе си? Така е, имах много тежък период. Просто не знаех на къде да поема и на къде да тръгна. И понеже аз съм много чувствителна и емоционална и всичко си изливах на листа, не мога да кажа, че съм се намерила. Може би се намирам, след това отново се губя, след това отново пак се намирам. Аз знам, че ако вървя в правилната посока, ще се намеря. А смяташ ли, че се обръща достатъчно внимание на менталното здраве в България? По-добре, отколкото преди. С нас работеше психолог и всъщност до ден днешен националният отбор си има психолог и в много спортове така. И смятам, че е много важно. И не само в спорта, но винаги, когато човек не се чувства добре, смятам, че когато споделя, просто му става една идея по-леко и не е нужно човек да се справя с проблемите си сам и няма нищо срамно това да сподели и да поиска помощ или дори просто чисто разбиране и слушване. Няма нищо срамно в това. Това не е показност на слабост, даже напротив, изисква се огромна сила и смятам, че човек не трябва да е сам в трудните си моменти. До теб е един прекрасен човек, приятелят ти Димитър Кузманов. С него сте заедно вече от 2 години. Как успявате да отделите толкова внимание един на друг с цялата динамика в живота си? Много е трудно, тъй като той все още е активен спортист. Аз пък съм международен съдия и също пътувам страшно много по състезания. Той постоянно и той е по състезания. Имаме моменти и периоди, в които не сме се виждали по 2 месеца и поддържаме изцяло връзка и комуникация само по телефона. Когато е лесно, когато нямаш проблеми, когато е лесно, всичко е перфектно. Но когато така има някаква трудност, тогава се вижда наистина човек колко държи на теб. Какво за теб е любовта? Колко трае? Има ли трайност? За мен любовта може би е най-чаканата и най-желаната болка на света. Тя е смисъла на живота и ако си късметлия, трае вечно. А какъв съвет би дала на един човек, който търси любовта, но все удря на камък и не може да я намери? Да не се отказва. Да не се отказва и да бъде търпелив. Може би не трябва да търси, може би трябва да изчака и любовта сама да го намери. Но рано или късно ще го намери, взаимно ще се намерят. Така че просто да не губи надежда. Самият Димитър Кузманов така по този начин е бил много упорит и е държал много на теб. Ще ни разкажеш малко повече за историята. Точно така. Всъщност ние в началото бяхме приятели
И той така доста време си ми изчака, около 5 години. Аз му споделях неща от моя живот. Тогава бях в друга връзка, така че общо взето той просто си ме изчака и не се отказа от мен и си се пребори. И накрая се получиха нещата. Това е страхотно. И имате ли план да се сгодите или да се ожените? Ами всичко с времето си. Не казвам, че не сме водили такива разговори. Мисля, че е нормално двама души, когато са във връзка, когато са заедно, да се стигне до момент, в който да започнат да говорят за тези неща, но всичко с времето си. На първо място, за да се случи това нещо, то трябва да дойде от него, така че аз не мога да говоря много по тази тема. А имате ли мечтани дестинации, които да посетите тази година заедно? Всъщност, една от мечтаните ни дестинации беше точно Австралия, тъй като аз много исках да отида там. И всъщност, от преди 2 години, когато той беше там на състезание, от тогава започнаха нещата между нас и така си бяхме казали, че това е мястото, където е започнало всичко, въпреки че аз не бях там с него. И много исках да отида и така се случи, че още в началото на годината бяхме заедно там в Австралия. И една от другите ни дестинации, която беше мечтана за нас дестинация и успяхме да я посетим, беше в края на миналата година, Перу. Посетихме Мачу Пикчу. Така че това ми беше една от мечтаните дестинации, може би наистина най-най мечтаната дестинация и съм изключително щастлива, че имах късмета да отида на това място, защото наистина не всеки може да стигне до там. А какво ти е важно хората да знаят за теб? Че имам голямо сърце. Златно момиче със златно сърце. Не знам дали е златно, но е голямо. Много ти благодаря за това интервю. Yeah.